Виждам, че господин Димов, който също ползва услугата, иска да сподели нещо с нас. Община Димитровград беше, може би, първата община, която го въведе системата Казва БГ. И аз искам да кажа на всички колеги, че това е изключително полезна система. Много бързо става оценката както казаха и колегите, във всяка една точка, болница, детска градина, училище, парк и всичко останало. Много хора обичат и искат да са анонимни, когато дават някаква оценка, а през тази система могат да го направят и то ефективно. Данните излизат ежедневно, всяка сутрин, дали на лаптопа или компютъра на кмета, на заместник кмета, но оценката и всичко, което хората искат да научи администрацията и кмета, става по уникален, бърз, коректен начин, а това от своя страна дава възможност на общинска администрация да реагира своевременно на всякакъв вид сигнали. Могат да се пращат и снимки, когато се наложи. Анализите се правят своевременно, всеки месец те пристигат. Много е интересно да видите колко хора са оценили работата на администрацията, на кмета, колко хора са доволни или недоволни. Така че моят апел към всички вас, колеги, ако имате възможност, въведете, няма да съжалявам. Благодаря и аз.